Днес ще си поговорим за семената. За тези от вас, които не ме познават, казвам се Диди и правя питки непрофесионално от около 2 години. Целта на моите видеа е да помогна на дами без опит или с малко такъв, като мен, да си отговорят на някои въпроси. Както може да се досетите, ползването на семки в нашите печива не само може да им придаде един много по-интересен вид, но също така може да им даде много интересен привкус, защото всички семена си имат различни вкусове. Първото най-разпространено семе, което аз ползвам, е сусамовото семе. То е най-лесно за намиране, най-широко ползвано и може да придаде един бял вид на части от вашите печива. За бял вид на части от моите питки също така ползвам филиран бадем или филиран лешник, като те доста често се ползват при сладките питки, но понеже са неутрални на вкус, могат да се ползват и при солените, както в моя случай. За шарен вид на части от моите питки ползвам микс семена. Микса семена може да си го намерите навсякъде, да се продава готов, но може и да си го направите. В моя микс семена има сусамово семе, ким семе, слънчогледово семе, тиквено семе и семе от мак. Като съответно тук там може да се срещне и семе от черен сусам. Вие също така може да си направите тази поръзка с различна тоналност, като си добавяте ваши семена, дори може сами да си я направите, както си пожелаете. Съответно за тъмни части на моите печива аз ползвам черен сусам или семе от мак. Това са най-основните дребни семена, като аз ползвам за по-интересен вид и слънчогледово и тиквено семе. Като този вид семена са малко по-едри и могат съвсем съзнателно да се оформя с тях форми на вашите питки. Съответно препоръчвам те да се ползват и да се украсява с тях едва когато питката ви е втасала. Сега, за способите, с които прикрепяме семките към нашите печива. Както всеки може да се досети, на сухо тесто няма да стане. Затова тестото ви трябва да е навлажнено. Най-често срещания способ и най-лесно срещания е, защото не ви изисква допълнително работа при прикрепването е, когато вашата питка втаса и вие я намажете с жълтък преди да я сложите в фурната, да се украсите с семена. При този способ обаче е много по-трудно отделна част от питката да си я оформите и само тя да е в семето. Обикновено се поръсва, семките се поразхвърлят насам натам. Аз не обичам да ползвам този способ, защото ако съм си играла да направя по-сложна плетка и просто наръся с сусам отгоре, плетката ми няма да изглежда толкова добре и ще се загуби като вид. Съответно, ако ми се наложи да ползвам този метод, аз слагам в хартийка или картонче семената, сгъвам на две и ползвам, за да направя по-точни линии. Другия метод е самите топки или самите фитили, които сте оформили, да ги навлажните с... Има няколко вида смес, които може да направите. Това е белтък разбит с захар, вода разбита с захар или мляко разбито с захар, като белтъка е най-доброто лепило за тесто. Съответно овалвате си ги и си ги нареждате и оставате да втаса. Така вашите семки ще се задържат много добре. Съответно аз ползвам и един друг способ. В самия момент, в който разточвам самата платка, слагам много сусам или много от семето, което искам. Притискам добре и разточвам така. Самото семе се влага в платката, както може да видите ето тук. И след изпичане остава абсолютно без да се опитва да падне. Общо взето, това са най-сигурните методи, като ако нямате много време, може да пробвате и да се прикърпите семената с кравето масло, с което си мажете платките, но в този случай 50 на 50 трябва много да спазите питката, като я вадите, защото може да изпадат семките. Надявам се видеото да ви е било полезно.